Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Вие сте с Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Националният съвет за тристранно сътрудничество ще обсъди в Министерския съвет предложението на правителството за повишаване на минималната работна заплата от началото на следващата година. В края на август правителството предложи минималната работна заплата за 2025 да бъде 1077 лева. В момента тя е 933 лева. Общественото обсъждане на предложението беше до 26 септември. Бизнесът не одобрява идеята на Асоциацията на индустриалния капитал България, които излязоха със становище, че минималната заплата се изчислява по грешна формула. Народното събрание гласува промени в Кодекса за труда, според които тя трябва да е 50% от средната брутна за 12 месеца до средата на годината. Според синдикатите, заплатата трябва да се определя от издръжката на живот, която е около 1400 лева. Министерството на електронното управление ще започне процедурата по довереното изграждане на софтуера, който ще се инсталира на машините за гласуване на предстоящите на 27 октомври предсрочни парламентарни избори. Процедурата ще се извърши в Централната избирателна комисия в контролирана среда, предоставена от Министерството. Поканени са представители на политическите партии и неправителствени организации. Ще бъде генериран и хеш-кодът, който ще се отпечатва на всяка бюлетина и гарантира, че машината не е манипулирана. От света броят на загиналите от мощния ураган Милтън достигна 10 души. Все още над 3 милиона потребители във Флорида остават без ток. Спасителни екипи продължават да оказват помощ на хора, затиснати под отломките. Стихията връхлетя бреговете на Флорида вчера сутринта и предизвика серия от мощни торнада. Към момента ураганът се е насочил към Атлантическия океан. Въпреки сериозните материални щети, Южният щат успя да избегне катастрофални последици, от които се опасяваха властите. Силата на урагана намаля до първа категория, след като достигна бреговете на Флорида. Израелската армия нанесе удар срещу два квартала в центъра на Бейрут, относително пощаден във войната срещу Хизбула. Ливан съобщи за 22 убити и 117 ранени. Това е най-смъртоносното нападение в ливанската столица, откакто Израел и Хизбула са в открита война. Целта на удара е бил високопоставен представител на организацията, който успял да избяга. ООН е предупреди за нарушение на хуманитарното право, след като две синикаски бяха ранени при изстрел на израелски танк срещу наблюдател на кула в база на Световната организация в Южен Ливан. Частите на Организацията на Обединените нации в страната, ЮНИФИЛ, обвиниха Израел, че през последните 24 часа съзнателно атакуват техни позиции и стреля срещу наблюдателни камери. Володимир Зеленски пристигна в Рим за разговори, след като посети Лондон и Париж. Украинският президент обсъди предложения от него план за победа с лидерите на Великобритания, Франция и бъдещия ръководител на НАТО, докато се стреми да получи военна подкрепа. На съвместна пресконференция с италианския премиер Джорджа Мелони стана ясно, че Италия е категорично против използването на ракети с голям обсег по територията на Русия, но ще продължи да помага на Украина толкова дълго, колкото е необходимо. В събота Зеленски трябваше да запознае съюзниците си със своя план в Рамщайн, но срещата не се състоя, след като Джо Байден отмени визитата си в Европа заради урагана Милтън. Очаква се по-късно днес украинският президент да се срещне с папа Франциск и лидерите на Германия относно по-нататъчната подкрепа за Украина. Целта на нашата подкрепа е да поставим Украина във възможно най-добрата позиция за поставяне на маса за преговори за мир. Маса за преговори, която не означава капитулация, както мнозина предложиха по страхлив начин. Сега към колегите от сутрешния блог. Днес ще ни е особено интересно гостуването на министъра на културата Найден Тодоров за аферата в театър. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време.
свали БНТ Нюс.